Чунчукова! Заповядай, Нели! Ма наистина е модел. Как се придвижи по подиума като една истинска кралица. Ти си страшно Пламене, приятелю, завиждам ти благородно. Благородно ти завиждам, че работиш с тази прекрасна, талантлива, красива жена. Как е Мила Йовович? Ами добре, тя е страхотен човек. Тя ми беше идол като тинейджър и като се запознах с нея бях много нервна дали ще бъде толкова готина, както си я представям аз. И се оказа, че е супер земен човек, много мила, много приятна. Жестока е. Мисля, че чакай сега. Всъщност звездите са най-земни. Значи, феновете те познават, освен като модел и актриса, във филми като Откраднат живот, Пътя на честа, снимала се нали, в филм дубльор на Мила Йовович, в Hellboy си играла в Рамбо. Да.